И пак съм тук. Пак ще правим клип днес. Пак ще играем Clash of Royale. Сега влизаме на битка. Ние сме на 6-та арена вече. Влизаме. Сега да видим той какво ще пусне. Да пуснем ли или не? Да изчакаме. Той с стрелите ми удари голямата кола. Той пусна Зар. Не, те сгадните. Не можах да ударя един път даже колата му. Не, те ще умрат, няма страшно. Какво просто за Бога, много е силен, не мога да го победя. Гледайте какви атаки прави. Как ми ги спира. И пак ще ми ги спре. Ето. Аре, много е силен. Ето как. Сега ще сложим или конят, или пеката, мини пеката. Пуснем ли конят от коя? Значи можем да го пуснем. Опа, той ще направим гадна атаката. Няма да може. Аре, не мога да му докосна един път даже колата. Много е силен. Той ще ме убие 100%, сигурен съм. Гледайте какви атаки прави. Гледайте. Ето, Джо. Колата ми умря. И неговата умря. Сега ще сложим голямата пека. Не ми са хиливе, грозен. Ще сложим и тези. Сега ще сложим и конят. Да видим какво ще се получи. Ще сложим малките скелетчета. Той май ще се предаде. Ще сложим мини пеката. И готова е. Победих го много лесно. Това беше много лесна победа. Да видим какво ли да ви покажем. Толкова беше. Довиждане. После пак ще правим клип.